Здравейте, ютубъри! Днес ще играем Factions в Cosmic Craft, IP е в там, като се нарече, описанието. Няма смисъл, няма как да е. Спак. Няма ма представиш, бе. Това е терор или Headshot Waffle с мачанила. Ще го има пак в описанието. Естествено. Аз съм Ice Cream Medic. Лазап. И ние ще снимаме на Factions. Какъв казах? Как се труши това? Представяй се сега ти. Много макив. Да, аз съм Headshot Waffles. Бип. Не, То скин ми харесва. Бах ти фейсъри ти мапа. съм на те. Остави го да се труши това забега. Айде да тръгваме. То път на другата страна, защото Чай, нали тук имаш... Опа! нищо няма тук. Тук ще съмре. Ани хоп. Тук паркурсваме. Ще е много жалко, ако те ударя и паднеш. Ще е много жалко, че сме в Factions и май можеш. Фак май, в тогава. Тук, аха, намерихме път. Сега за това. Ау. Като цяло аз съм малко борен. Като цяло ли? И аз като Не, цяло съм леко борен, тъй че. Не наполовина. Добре, ела сега. Що подяваш, Трябва- трябва да е тъмно. Трябва някъде да направим лодки и много да рече да отиваме, защото навсякъде тук има факшени пълно с някакви. Знаем, че има, то тук е... Китовите са много скапани в това, като почваш в факшена. Ами, И като цяло в Cosmic Craft има много модове. Skywars, Factions, TNT, Black има също Faction. Skyblock има. Да, това е... Има джитято. Опа, гоните един. На 75 къв, нека да ма гоня. 60. Ау! Няма да ми помогнеш, ли? Каминг. Би го. И би го сега. И би го под вода. То може да те би отгоре, той знае бъга. Като цяло аз умирам. Не бе. Що подява ли ти ми лагва така? Лагваме. Нека, не. Убери го. Не, бъгва. Аз се избягах. Май. И го Мен бих. ще ма отрепи. Хелп. Как е по-добре един да оживее и после ще се портнеш при мене. И аз тръгнах да бягам, ще видим на къде ще си. Отида. Остай го да гоним тебе, докато аз сме на другата страна. Крипър, мале. Аз не знам на къде съм, а то ще го пречкам се. Ела бе, Давай, то хубаво. А то какво, ако са тия хора? луди хора. Тя под вода се строят къщички на метър от спална, брат. Много мощни, много ма кефят. Много ма напряга то. Да, от дома. Как Еми, е? то да направя малко ми лагва. Аз оживях. Добре, айде почвам с телепортни. Чакай. Така. Май не ме видя. Опа, кой не те видя? Какво то да не те следва пак? Не. Кой не те видя? То да не те следва. Харесваме. Качи са по водата и трябва да я съберем от някъде. Тук вече можеш да трушиш. Знам. Нищо не знаеш. Не. Идвам, бе. Чакай, ти следиш ли колко минути ще става този епизод? Кой ти пука, бе? Прав си. Да има. Нека. Идва, виждаш ли го е там? Къде? Ей там. Он е зарубеняк. Мостей го няма как да дойде, просто се тича на свобода. Шест на свобода, века. Храна? Като конч. Като егенч. Да питам храна. Где ще намерим? Ябълка. Тук храната не ти хаби кръв, просто тичай напред. Аз след малко ще имаш кит толстейшн, тъй бе. Аз вече имам. Ама. Не си го взема още. Първо да се намерим... да се направим факшн холма и тогава. Ами, първо като цяло ще трябва да си направим лодки, за да може да избягаме от тази тъпня. Ама. Много добър гуморкач съм направил. Да, аз так гледам в момента. Бах ти гуморкача. Сега качвай се по планината като шампион. Като паркурец. Като шампион казах! Умрях. То умря. Зомбито умря. Аз също. И си Не. взе храна. Да, вземи, изяше. Ми като цяло поне малко ще ме запаси. Ще ме засити.
И после ще че вземе кръвта. Никаква кръв не взима. Правите хънгри и си гладен, обаче то това... Ако примерно останеш на едно бутче там като се нарича при различните текстчер, пак е различно. Ще ти такова. Ако си на едно бутче няма да ти вземе кръв, тъй не кръв ми е хънгри, няма да ти се задейства. Значи трябва ти... Чакай, колко бяха, бе? Абе, просто 4 за крафтинг тейбъл и отделно за 2 лодки. Това дърво ли е там? Да, може да го чупиш, защото тук TNT са гърмери. Чай да не ти чупят твоето дете долу на В нива. Factions TNT навсякъде всичко разбито и може да То тук нали няма TNT, нали пишеш? Да, това си е обикновен Factions. Нали викаш, че TNT гърмял, как? Ми... Това не значи, че няма TNT в това. Готово събрах 4, 5, 6. В това не е същия вид дърво, да. Аз ще направя крафтинг... Някой идиотска спортника при мен, ама няма стане. Аз ще направя крафтинг тейбъл, че направи 2 лодки. Аз ще се направя крафтинг тейбъла. Ето, не, така хабим ще дърво още повече, ела. Добре, значи ме мърза да правя. Ето. Оп, къде го метнах аз. Но и аз го взех. Ота. Как го взе ти, бе? 5 са за една лодка, трябва ти още 4. Ето има още едно. Още 3. Лагна. Нима бе. Още... Дай хвърим. Браво. И подява ли ти падна? Аха, ето то. Чакай. Добре, това е тъп. Събирай, аз ще дойда и сега. Те, Готово вече имам, стай. ами аз пак ще дам. Запази се. Не трябва ми едно. Нещо ме бъгна. What the fuck? What the fuck? Взех си един бутон, пък даже не се служи да какво нещо ладно. Както и да е. Забрави. А къде си? Карай ме бутон. Къде си, куче? Къде си? Тук. Тока. Вземи. Ай сега. Пускай се по... Безкрайния океан. Потънах. Браво, бе. Лодката ти май се разруши се. Сериозно ли, бе? Ето е там. Как? Не знам нещо, май ти лагно. Взимаш и тръгваш. Ние от мен, а от сървъра. Опа. Да не се разби се, май. Много смешен, брат. Мити е. Виж го сладъра как кара. Мали. Ма откъде идва гъс? Но ма кефи как караме без нищо само. Да. Това е реализма на играта. Чакай, че нещо се бъгна. Айде дай му бе. В тук има и акшен, бе. Не може ли малко по-бързо е тъй? Викам Protection Tools, абе не май бе. Чакай, Чакай. ще се пуснеш. Лодките... Куда се бусна, бе? Че къде си, бе, аре, бе, бабе? Тук съм, бе. Много лаква то се, брат. За малко гитеше във водата. Супер. А защо подявали ти тук? What the fuck? Лагна, изкара ма. Ми фрес пак. Направо съпортнеш при мене. И тук... Значи пиши kick it from flying, а пък в същия момент, после отдолу май ми пиши нещо друго. А не го прочета. Kicked for flying, така ли? Да, а Ти пък преди аз... малко идеше във водата, ти беше бъгнал. Къде си? Аз съм във водата, сега нямам лодка. Супер. Чакай, ще намерим място да се установим и тогава... Добре, търси, аз ще остана... Ще събера тук имах. Събирай дърва и някакви такива глупости. Да. Какви дърва? Нормален ли си? Ние сме... Аз съм по средата на океана, е. Какви дърва искаш да ти събирам? Върни се назад, е. Аха, да. Ние знаеш колко пъти изминахме? Малко. Аха, да. Малко. Малко пъти изминахме, да. О, шит, квадратни облаци, любимите ми. Недър портал. Харесваме. Да, Тук някакви са се строили под водата, брат. Бах ти мощните. толкова. Леле, помагам. За малко. Не беше за малко. Някой продава енчантнати диамантени
Тако. Издега. Панталони и изделия. Успокой се малко си. Какво е стало? Каква е тая лава, е? Сега не мисля, че не гейтва работа. Ми явно сме накрая. Паднах от света! И лодката ми се разби. Лаги. Май трябва да намерим някакъв друг. Пус. Знам къде ще... Не ми казвай, че това е на факшен. Мои са. Майко, взимаме го! Ето има и нещо тук. Лай. Пълтни са. Какво се намерил? Ела да видиш. Тъпа, терор. Така. Яко. Харесваме. Някой си го е пустил. Това е Айран ли е всъщност? Толкова. Ще видим. Това май е Айран е. Чакай. Кит, какво беше? Tools. Да, чай взимам. Това ако е Iron. Май не е Iron. Какво друго изглежда така? Що се чупи за 3 секунди? Това... Не, това е... Това е кварц. Не е кварц, това е... Блокче кварц ми пише като шупеха и това е така. А сякаш се качим. Чудничко. Но тъй тук има, то си има нещо като стълба. Пише ми блоков кварц. Щупино. Видите прош. Прено... Чакай. Сега ще какво е щупиш. Я хвърли... Щупи и това е тук. И това. Падна долу. А ти май го взе. Да. Кварц. То за какво можем да го използваме като цяло. Чай с турган дрехти. Не, остави го мъчително да го използваме това всъщност като базата или нещо такова. Ето ти кварц. И там ти е лодката между другото. Къде е? Там. Къде е? И там. Ето. Аз не виждам. Що виждам лодка? Защото сега... Не. Да знам... Така лагва е. Ами като цяло има 900 човека. Колко съм? Ние тук има 83. Принцип. Или малко повече. Сега... се смята. Пак е много. Пак можем да се направим лодка, каквото е бе. Вземи си дървото, което ти е от кита мога. Взех си го. Даже ще ти направя чисто, чакай. За какво тука? Аз тръгвам. Къде бе? Какво ще правиш, бе? Нали търсим място за факшена. Добре, тръгни. Аз ще събера тук... това. Ти тръгни, аз тук ще се опитам да събера нещо. Кварц, мога да събера кварца. Ако искаш. Сакаш ли? Може. Всъщност трудно ще го събера. Тук някакви се строи все едно са на креатив мод, не ги е бе. Топа, тихо е. Как ще ти чуя лава и вода от небето, брат? Това ще го сега. Намерих змия. Намерих змия, брат. Би трябвало да е земя, не змия, ама. Коме бе? Шегувам се. Брат, там има лодка, е. И лодката ми не се щупи даже. Намери земя, нали? Да, намерих змия. Змия намери. Змия намерих, да. Incoming. Тук са живели неандерталци. Хм. Някой има си крафтинг тейбъл, има си зомбита. Магиве. И аз съпортна. Тъпа. Айде. Готово. Апа. Ти не си ми прачал... Готово. Опа. Чай, че мръднах с лодката. Тук са се строили пак обаче. Още 20 пъти го напиша. Брат, мърдам с тъпта лодка. Чакай. И аз намерих тази змия, ама... Чакай. Ох, тия лофове. Дай пак последно. Чакай, че паднах във вода.
Ай, сам гадни пак. Искаш? Не. Еми. Ето ме. Какво по дяволи ще прави то? Какво е ставало? Какви сте с дървета сега? Ами, то... То реализам дърветата са на във въздуха. Сигурно птичките тук ще лаят. А, тук има нещо. Някой си е направил кенев тук. Гори, тук е една вода. Поснимаме и то. Аз се взема тук, ще това е тъпо. Като теб. Не. Кое? Къде си? Взел се. Ето там. Ами, аге, тук да е. Айде. Така казах аз. Значи така ще бъде. Не. Добре. Сетихме се. Това е мяза на моя World. Всичко ти прилича на това оборот. Не, наистина. Оня Нищо. хълм е там. Бог е определил да е наш. Добре. Чай си хрупам малко ябълки. На мен ми остана една, запазвай си. Че аз малко ще ям, бе. Маничко, ти събирай дърва, ще на такова факшн холма. Има направи модераторите, как се казваш. Чакай. F mod T.